Многобройни привърженици на Ботев Пловдив отбелязват днес 98 годишнината от основаването на най-стария клуб в България. Началото на празника бе даден с откриването на обновения паметник на Христо Ботев, който е на едноименния стадион. Множество легенди, бивши футболисти и общественици уважиха инициативата на жълто-черните фенове, а премиерът Бойко Борисов изпрати поздравителен адрес с пожеланието отбора скоро да се завърне в майсторската група.